Кой е? Нищо. Ще си го обяваме. Какво бе? Това да не е хотел, бе. Налягали като къпали. Бе, човек, не виждаш ли, че сме музиканти? Оркестър. Ние сме тръгнали при вас. При тебе да ви веселим, да свирим. При мене! Мене да ме веселите. Ние, докато не приберем реколтата, всичко изпотъпкат из тези коли и палатки. Кой където иска спира, отваря консервите, а ние тази кутии да едем. Ти само за ядене мислиш. Ама слушаш радио и вечер си пускаш телевизора, нали? Абе, Гоше, какво се разправя с този бетон, бе? Чакай. На практика ти отричаш нуждата от изкуство, така ли? Нищо не отричам аз. Ама и да пускам телевизор. И да не го пускам, като е празен долапа. Да, за долапа си прав. Обаче само с пълен долап не може. Трябва и... Обаче само и с телевизор не може. Всичко живо свири и пее. 2 души не може да хванеш за работа. 10 лева. Какви 10 лева, бе? Ей такива, български. Аз за 10 лева човек убивам, бе, мой човек. Сега, ако ще ходим съвета... Какъв съвет, бе? Що да не ходим на съвета? Какво? Папка, моля ти се. Лени, ти си ненормална, бе.